Здравейте от geraka.com Представяме ви предният артикул от продукта от на Eurolux. Това е кухненски смесител, който се произвежда в цвят. Виждате как изглежда самия смесител и въртелилото движение на чучура. Трябва да си има предвид, че огромна част от този тип сместели, от ниския тип, при които чучура тръгва от основата на смесител, чучурът не е въртелив. Виждате движението и на ръкохватката, нагоре, надолу и настрани, посредством което се задава силата на струята и температурата на водата. Въртелевото движение на чучура в случая е голямо удобство, тъй като при желание може да се открие пространство над кухненското корито, да може да се постави голяма тенджера, която е висока, тава или някакъв друг голям артикул. Смеслят се предлага в 8 различни цвята. В случая ви показвам един от сивите варианти, комбиниран с сива мивка, за да може съчетанието да бъде а, идеално. Виждате и хромираната плочка под смесле, която позволява въртелевото движение. Той е комбиниран с меки връзки и крепежи.